Добро утро с посветено нас в 7 сутринта. 3694 са новите случаи на коронавирус у нас. За последното денонощие направени са 18502 теста. Това означава, че 20% от направените проби са положителни. 116 са починалите, като оздравели са отчетени 2534 души. 10152 са пациентите, настанени в болница. 747 от тях са в интензивни отделения. Поставените ваксини са 13559 за денонощие. Общият им брой вече надхвърля 486 000. България, Хърватия, Естония и Латвия и Словакия ще получат близо 3 милиона допълнителни дози на ваксини от Pfizer като знак на солидарност от останалите държави в Евросъюза. За това се разбраха посланиците на страните членки късно с нощи. Разпределението ще стане според броя на населението, като се очаква България да получи около 1 милион дози. 19 от останалите държави ще се разпределят малко повече от 6 милиона и половина дози. Общо 10 милиона дози на Pfizer трябваше да бъдат доставени по-късно тази година. Европейската комисия и производителите се разбраха доставката да бъде ускорена, за да се помогне на държави като България. Страната ни изпитва затруднения заради забавянето на доставките на AstraZeneca, ваксината, от която сме поръчали най-големи количества. Последен ден от предизборната кампания у нас, утре ден за размисъл и агитацията е забранена. В условията на пандемия и при строги противоепидемични мерки ще гласуваме в над 11900 секции. Машини ще има в почти 9400 от тях. В болниците ще бъдат създадени секции в COVID-отделенията. Подвижните секции за хората с увреждания са над 400. Все още не е ясно колко ще са закарантинирани. Стана ясно обаче, че хората, които са поставени под карантина днес, утре и в деня на изборите няма да могат да гласуват, защото не могат да влязат в списъците подвижните секции. В чужбина секциите са 465. Повече от половината вече са получили изборни книжа. Локдауна, наложен в някои държави, няма да попречи на българския вот. Над 20 000 служители на МВР ще охраняват вота в неделя. Под полицейска охрана вече са транспортирани изборните книжа и печати до общините, а днес предстои да бъдат откарани и машините за гласуване. В полицията вече има сигнали за изборни нарушения. Към момента има и задържани. За 240-те места в следващия парламент ще се борят 6895 кандидат-депутати. И към коронавируса по света, топлото време и предстоящия католически Великден се оказаха истинско предизвикателство за властите в Европа. В германската столица Берлин забраняват вечерните събирания от днес, а във Франция вече не може да се консумира алкохол в паркове и на открити места. Целта е да се ограничи разпространението на коронавируса. Ваксинацията върви твърде бавно и това удължава пандемията, посочиха от Световната здравна организация. Великобритания проучва 30 случаи на тромбоза след ваксинация с AstraZeneca. Извършва се подробен анализ, посочва британският здравен регулатор и допълва, че към момента в страната са поставени над 18 милиона дози от ваксината. Ведомството подчертава, че подобни оплаквания няма след прилагане на препарата Pfizer-BioNTech. Водни оръдия и сълзотворен газ използва полицията в Брюксел, за да разпръсне събралото се множество в един от най-големите паркове в белгийската столица. Причината през месец март във Фейсбук е обявен голям първоаприлски концерт. Повече от 20 000 души откликват на поканата. Това кара местните власти да бъдат в готовност. В Твитър те пишат, че подобно събиране не е разрешено. Въпреки това в парка е имало повече от 2000 души по данни на местни медии. В Белгия заради COVID-мерките на открито могат да се събират не повече от 4 човека. Започнало е разследване кой стои зад поста във Фейсбук. Увеселителни паркове в Калифорния отварят врати. Сред първите, които посрещнаха гости, беше този край Лос-Анджелис. Съоръженията ще работят с капацитет между 15 и 35% от възможностите си при строги санитарно-хигиенни условия. Маските са задължителни. Към момента тематичните паркове ще допускат само жители на Калифорния. А съоръженията ще отварят врати само около районът, в който се намират, е извън зона с висока степен на заразяване. Някои от служителите тук не са били на работа повече от година. Не по-малко щастливи са и първите посетители.
Връщаме се у нас. Около 10 часа днес се пуска движението в ремонтирания 6-километров участък от автомагистрала Тракия. От общо 16-километровия участък, който се обновява в момента. Строителните работи започнаха в началото на месец февруари и днес се възстановява преминаването в отсечката между връзката за автомагистрала Марица и пътен възел Чирпан. Ремонтът на останалата част от трасето до пътен възел Чирпан изток продължава. Още информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.